Нямам се на идея направо как успяха да влязат в 3-4 сделки, произхождащи само от тази сделка, нещо, което не ми хубира главата. Апартаментът струваше... И какво става, хора? Аз съм Юлиан Радев, а вие не сте. Това беше много тъпа референция към Мъци. Днес сме с Илиян Атанасов, който закупи този прекрасен апартамент, който ще видите и нарязани кадри от него по време на клипа. Здрасти, Илко. Здрасти, Юлиане, как си? Представи се, разкажи. Здравейте, аз съм Илиян Атанасов и заедно с Юлиан успяхме да осъществим една сделка. Така де, аз се обърнах към него, защото дойде момента от живота, в който трябваше да си намеря апартамент. Добре, а какви ти бяха първоначалните помисли, първоначалната идея за закупване на апартамент? Нали, срока, в който да се закупиш, чисто от към очакване, изобщо по самия процес, по самия апартамент. Първоначално целите ми като какво търся като апартамент беше естествено тристаен. Всеки иска да се намери тристаен за бъдеще. Все пак аз съм почти на 30 години, рано или късно ще имам семейство, деца и така нататък. И нали, всеки иска, когато се установи на място, после да не трябва да се мести, но впоследствие се промениха малко идеите, защото цените на апартаментите наистина доста са нараснали последните години, като ми разправят как преди няколко години са били цените, а сега е коренно различно. А ти поначало каква цена си беше? За да аз си бях очакваше? 100-110 хиляди евро. Това беше нещо реалистично, което бях дал като горна граница 110 хиляди. Поделих на Юлиан, че мога и да се огледам и до 120, ако наистина се заслужава имота. Да кажа също, че аз търсих обзаверен апартамент по възможност. Това беше ли гледал апартамент? Не съм гледал. Може би брат ми е нахвърлял, защото той си закупи апартамент преди няколко години и ми е давал някакви идеи, хвърлял ми е някакви предложения като оферти, но не съм оглеждал нищо активно. Но търсих обзаверен апартамент, така че да мога да се нанеса и в най-кратък период да мога да започна да живея в този апартамент. И му казах на Юлиан, че до 120 хиляди бих се съгласил, ако апартаментът е наистина готов, влизаш, ключ и почваш да живееш. Да. Добре, ние сега започнахме краят на октомври, началото на ноември. По-скоро в декември реално почнахме да ходим на огледи с Юлиан. Първоначално главно гледахме апартаменти до ключ, което мен не ме устройваше, защото аз наистина държах да има и кухня, поне някакво минимално обзавеждане, защото да мога в рамките на седмица-две след като вляза в апартамента да мога да заживея там, а кухните, баните и всичко, нали, отнема доста време да се поръчат, да се оправят с майстори и така нататък. Ходихме в няколко малки туклени апартаменти, които наистина бяха много малки и за мен цената не си устройваше. Общо опитахме се всичко в централна част, да можем да го обходим максимално бързо и когато нещо просто се появи в централна част от този диапазон, да го видим. Но в последствие се получи така, че трябваше просто да разширим от широк център до по-крайните квартали. Да, реално моите преференции бяха да бъде широк център, нали, в кварталите Младост, Възраждане, Трошево, център, нали. Нали, ако можеш да се намери нещо и покрай Света на болницата, дори долу в Тракийския, но категорично не исках да бъда в Кайсиева, не исках да бъда, което е малко по ирония, не исках да бъде в Погреви, Варисао и Виница, така, Виница. Исках да бъде сравнително с бърз, лесен достъп с автобус или с кола, нали, да има бърз достъп с пътните артерии във Варна и така нататък. И за съжаление ние до декември месец края нищо не успяхме да намерим, което наистина да ме грабне за цената си, защото забелязах, че и цените лека по лека почнаха и да се вдигат. Първоначално гледахме апартаменти до 110-115, изведнъж станаха 125 хиляди. След нова година се усети лек скок на цените с няколко процента. Добре, ние общо с тебе колко огледа успяхме да направим? Поне ни 15-20 огледа, вярвам успяхме да... 10 имахме, може да са били и повече, но реално от тези 10-15 съм се замислил може би за два апартамента, които евентуално... Във Възраждане имаше един тристаен панелен и в Трошево имаше един, който така ми допадна. Обаче нито един от тях не ги усетих като моето място реално и затова и се отказах. И в последствие в началото на януари... Да, в един неделен ден. Ето беше съботен, ние се говорихме за неделя. Да. Просто се сетих за един апартамент, който всъщност Юлиан беше ми пратил последния ден. Каза, помисли си още веднъж за този апартамент. Погледнах го и просто видях наистина голям потенциал в него, въпреки че локацията не беше перфектна. Както ви казах, аз не исках да съм Варисола и Кайсиева. Е породен съдбата, аз съм на границата на Варисола и Кайсиева в този комплекс. И дойдохме на огледа, буквално с влизането в апартамента, като видях колко е слънчев. Вие ще видите от кадрите, то в момента малко по-мрачно навън
към времето, но супер е слънчев, до към 1-1:30, целият апартамент е осветен, терасата е супер слънчева и просто като го видях и... Ти залепна. Залепна. Просто го усетих като моето място, кухнята е хубава, модерна, дивана, имаше една маса, 2 стола, тук са направили един хубав TV шкаф и просто си видях потенциал в апартамента, както и спалнята имаше легло и гардероб, банята беше много добре направена, наистина там почти нищо не съм барал за сега, не съм пипал нищо и така просто усетих се като моето. Това още вечерта се консултирах с брат ми как да действам и кога се решихме, действахме сега. Като имайте предвид, нали, при него станаха доста бързо и лесно нещата. Първо, че той си имаше вече предвидено нали, самоучастие, беше ходил по банки, знаеше с какви пари разполага. Наистина, Юлиан, още в самото начало, когато му казах колко струва нали, когато ние знаехме колко струва апартамента, опитахме да свалим малко от цената, но цената беше твърда, за съжаление не можахме да свалим нищо. Продавачът така си е решил и така сметнаха за редно и аз се съгласих. Но хубавото е, че Юлиан още преди да предложим депозита ми изчисли грубо колко ще ми струва нотариус, колко ще ми струва нали, такса към самата агенция, всичко ориентировачно, да мога да си пресметна дали самоучастието ми ще бъде достатъчно. Това е нещо друго, което много хора смятам, че май пропускат. Всички си мислят, че банката ще ви отпуснат всичките пари за апартамента, но не забравяйте, че има оценка. И оценката определя това колко ще отпусне банката. Много е забавно как се случи. В събота си говорихме за апартамента 3-4 след обед. Че двамата бяхме в фитнес, аз бях тренирах Филиписа. Чух се с колежката, която отговаряше тук за апартамента. В неделя, значи организирахме се от 3-4 в събота за 9, по-скоро 10-11 в неделя. Понеделник вече беше депозиран. Почнахме да говорим с банката за кредита, да правим неща, документация. Веднага почнахме да събираме и документи, защото пуснахме оценката, те се заеха да пуснат документите, ние нали те да ги проверим, да ги пуснем към банк, да пристъпим към изповядване, което се случи сравнително по-бавно, отколкото трябва да се случи. От гледна точка нали, леко забавяне от самата банка, нали, не е необходимо да споменаваме коя е. Като цяло е нещо не толкова нетипично, но отне наистина доста време, над 10 работни дни само за проверка на документите. Но пък имахме доста дълъг срок на предварителния договор. Реално всичко си беше в срок на предварителния договор. Мисля, че 10 дена преди края на изтичане на срока. Просто нормално е. От моя страна като ковач и продавача искахме нали, да приключим сделката по-бързо, защото аз исках по възможност нали, най-скоро да се нанеса в апартамента. Но да, в смисъл следват някакви регулации, структури, имат си процеси, трябва да се спазват и в крайна сметка ние трябва просто да се примирим с това нещо, но в крайна сметка всичко се получи и така. Вече към самото приключване на сделката се случи нещо, което не съм очаквал изобщо, че е възможно да произлезе. Продавачите на този апартамент се случи така, че с сумата от предварителен договор по този апартамент бяха влезли в сделка за друг апартамент с по-кратък срок на предварителния договор от този произхождащият, нали, който продават, а пък продавачите на апартамента, който желая тя да закупи, бяха в друга сделка, а този човек беше в трета сделка. И така се получи, че от този апартамент, който се продава тук, бяха наредени още 3 сделки с по-кратък срок на изповядване от този апартамент, което наистина не съм очаквал да се случи. Беше много динамично и сфорсирано. Всички се стараеха наистина просто самата сделка да приключи много бързо, което се и случи. Дори нотариусът се опита да забърза нещата, защото нали, има процеси. Но като цяло доста неправилен подход. Затова е много важно хората да премислят какво всъщност правят, в какво се вкарват, да работят с доверен човек до тях. От тук със сигурност е прехвърлям отговорността на колегите от агенцията, с която работихме тук относно този апартамент. Продавачите са си действали на своя глава в друг град с други колеги. Няма нужда да споделям точно и конкретна информация, но нещо, което просто произлезе от тази сделка и е сравнително така, що горе интересно да бъде в клипа. Затова го споменаваме. Крайна сметка всичко завърши супер, всичко е наред, така че... Да, може би ви е интересно за колко съм си закупил апартамента. Апартаментът струваше 119 000. Това е преди всички други разходи по нотариус, брокер, оценка и там дреболи, които идват с апартамента. 119 000 евро, като имах самоучастие 18 000 евро и останалото беше покрито от банката след оценката, която получихме. И честно казано, цената е висока, не са малко пари и въпреки всичко, само няколко седмици след като сключихме тази сделка, осъзнах, че съм голям късметлия, защото двустайните апартаменти си нямате на представа
представя колко рязко започнаха да растат цените. Юлиан ми показа апартаменти само една седмица след това за 156 хиляди, 170 хиляди, двустайни. Те са нали, в по-централна Да, част. по-централна част и имат включен паркинг. Моя няма паркинг включен, А ти обаче... говориш за това в Трошево, не? Там е на 165 с паркомястото на партер. Още по-зле. Още по-зле. Така че, въпреки всичко съм доволен за цената. Аз си бях дал горна граница на апартамента 120 хиляди. Но, въпреки всичко, аз съм супер доволен. Юлиан беше голям професионалист. Винаги се отзоваваше на всеки един въпрос, който имах. Стараеше се да ми отговори на всеки въпрос, на който не може да отговори, като попита хората, които знаят. Прави ми изчисленията за нещата, въпреки че нали, бяха ориентировъчни, когато трябваха да бъдат точни, пак трябва всичко точно да бъде, документация, винаги ме е водил където трябва, ако нямам превозно средство, точен е, нямах никакъв проблем в целия процес, както казахме, забавянето стана главно и единствено от банката, просто имаше процес на изчакване. Общо взето, ако дръпнем чертата, от момента на депозита, за купуването и влизането в апартамента, грубо мина месец и една седмица. Толкова е, когато е кешова сделка е между около до 30 дена, когато е с банка е до 45 дена, което всъщност не беше и срока по предварителен договор. Да. Идеята беше наистина да приключим доста по-бързо. Така че ако имате имот, който желаете да продадете или търсите такъв, искате да бъдете на място на Юко, може да се свържете с мен, Юлиан Релев от Имот Пример. Ще оставя детайли за контакт в описанието. За още такова съдържание знаете какво да направите, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала.